Кой вкараха на много? Пепи, мойто. Ще се отушите. Айде тук, бе! Я ги събери, само че мога ги събери, с ним не може. Само не го слуша. Ей, иди да насам, няма и там, ти ще ти изгорели газо, айде, иди да насам. Дали сме спряли достатъчно далеч от дрифтовете, да не... Мимо, избори! Пас, кога спрях на цена! Тихо! Не го пожелавай! Ще вкарат ли? Обадили се тоже? Обадили се? Обадили се? Добре. Ти как кой каз? Ти си древен. По-слаб по тебето си имам си до полова. Не? Но сериозно. То я не мога си затворя очите. Ау! Пау! Тръгвайте! Нападайте! Не си карайте, бийте се! Не се бийте, карайте се! Не се бийте, кара. Най-сирушко смешко съм виждана. Браво, браво. Викам си някаква само на кака. Давай, Пепи! Давай! Ти че Пепка. Я ще кажа за клипсите. Браво е, Батов! Браво! Ай, стига с тези далечни фигури. Да, но те след една година няма влизат. Пораснат вратарите. Тия гола няма да има след една-две години.